Я да смятаме. Само от игрите в фейворитите ми. Колко съм изцъкал? Значи това са 45. 45.2. Плюс 73.3. Плюс 2986.1. Опа. Плюс 2981. А не, то, 6.1. Плюс 20. Само 27 часа мъдранър, никакъв шанс. Плюс 20.4. Плюс 1754. Колко часа? 1754 е равно на... Значи във фейвритните ми игри в Steam имам 6947 часа. Което означава, че Binding of Isaac е по-малко от половината игри, които съм играл в Steam. Holy shit. Че това делено 6947 делено на 24 е 300 дни съм прекарал играйки в Steam. Аз имам Steam от 2014 година. 300 дни за 8 години. Чай са делено на... Де факто са точно 8 години. Средно по 36 дни. Това е повече от една 12 от времето ми. 36 дни по 24 часа е равно на... Игра средно по 868 часа на година. Еби му майката. Ужас.